Без история нямаш род, нямаш сила. Ще замина за България. Ще ти донеса проклетите букви. Да ги посрещнем като семейство. Искаме администрацията ни да премине на български. Повече няма да направиш и една стъпка, без да обсъдиш с мен. Забранената азбука. Наричаме я кирилица. Чуш, че си изключил мир. Тези букви са кръвта във вените ни. Стига!